И сега питах да кача едно клипче, много яко, но нещо ми се получи. Затова сега гледаме разширяване. Сега пак ли трябва да играя? Започваме пак да играем. Много звука. Добре. Така. Няма да е много звук. И първо на първо ето и после гиганта, после тези. Сега почваме ги. Да ги видим. О май гад, така. Да ни пука. Некой знае какво. Айде бързо, ей! Бържи ми! Айде губам. Няма нищо. Дали лудака губя. Така, само да ви пусна принца, не знаете се обарите. Айде, бейби драгана. Че тия ни почват. И едно такова кълбо. Айде бе, бейби драганче, много си смотано бе. Мати, това как се казва? Това е Милен. Не. Да бе. Да, Милен се казва. О май гад, егачи. Опик. Абе, принц, такъв смотан Маришов. Бати, аз ще пускам само къщи, някъде тук ще го купя. Айде. Отиде ми това. Гад. Абе, ти така ще ме гониш. Вижте сега. Тая е обнярка. Слушай ми от скелети. Стига бе. Да бе, ви драган, това го знам. Така. Бързо! О, май гад, защо бе? Айде, може нещо така се на... Айде са. Сериозно ли? Също Джейс Тандър. Сандър никой не може. Какво стана бе? Тева са заредил! Айде! Какво става бе? Сега ще ме бият заради тебе, айде по-бързо. Чакайте малко, нещо пъкна. Фу. Чакайте бе. Какво? Хора, сега ще ти разказваме страшни истории. Добре.
Офицер и той мърда. Тук той мърда. Краля. Тия нещо са се разбазикали, мои дами. Нямаше ли 2 секунди? Айде тия 2 секунди се минаха, бе. %. Така. Правя всичко възможно, но не става, хора. Нещо става. Къде ще ходиш? Добре. Майчице, така, да почвам пак. Да се бъгнал. Добре. Да приемем, че тази битка сме печелили. Добре. Така. Разбрах вече какво е станало. Хора, мисля, че това беше за моят клип. Надявам се ви е харесало. И добавете коментари, дайте палчета нагоре.